Здравейте, трейдери! Добре дошли в YouTube канала на Master Trade Academy. Днес ще направим дневен анализ и прогноза на швейцарски франк, на долар, швейцарски франк. Както знаете, започваме първо доларовият индекс, за да видим на къде е посоката на доларът. Доларовият индекс, както казахме и в предходните дневни анализи, се намира в силна зона на демант. Изпълнил е за момента 2 профита и половина и се очаква цената да направи корективно движение до нивото до тук. В същото време можем да очакваме много голяма вероятност да се върне и до тази жълта зона. Тази червена точка, да припомним за тези, които не са гледали предходните анализи, тук в тази зона има вероятност цената да я пробие, да продължи нагоре, да си тества базата, която не е тествана, и конвергенцията от дневна времева рамка. Ето тук. В същото време насоченото възходящо движение, което ние го очакваме, е поради още няколко причини. Навлизането в демант зона и образуването на обръщаща формация, чието take profit съвпада с зоната на ОТ. Нека сега да преминем към щатски долар, швейцарски франк. Щатски долар, швейцарски франк, както виждате, в седмична времева рамка се намира в даунтренд и в момента цената е в един доста силен, така да кажем, order block, който е на дневна времева рамка. От друга страна, тук имаме продължение на нисходящия тренд, т.е. структурата продължава в нисходяща посока, но цената след себе си остава няколко неща. Едно от нещата е гап, който е на дневна времева рамка, fair value гапове, които са нагоре, и в същото време очакваме от order блока да има реакция за нагоре. Защо казваме, че очакваме да има реакция за нагоре? Тъй като на 4 часа също се вижда, че цената наближава order блока, но за момента тук нямаме за какво друго да се хванеме, освен че цената вече се намира в ниво за свръхпродажби. На 15-минутна времева рамка виждаме, че се е образува конвергенция. Тази конвергенция очакваме да се изпълни във възходяща посока, което до голяма степен е потвърждение, че цената вече е време да направи корективно движение. По отношение на нисходящото си движение обаче има голяма вероятност цената да слезне още малко навътре в ордер блока, тъй като тук има един неизпълнен изцяло take profit на този пумпал. След като достигне изцяло take profit на пумпала, тази свещ се казва пумпал, след пумпала се очаква цената да направи корекция във възходящо движение до тази зона. Да запълни гапа, да се запълни зоната на ОТ и да направи корективност. На 4 часа за момента нямаме нищо особено, като за тези, които са дневни трейдери, след отблъскване от зоната на take profit и от order блока във възходящо движение, този supply 4 часа ще ни бъде евентуално първият таргет, ако влизаме в сделки от тази зона нагоре. На 1 час ситуацията е аналогична като 4 часовета, така че за момента сме в момент на изчакване цената да направи обръщаща формация от зоната на ордер блока, да се вземе евентуално пълния take profit на пумпала от дневна рамка и да тръгне в възходяща посока. Това беше анализът за щатски долар, швейцарски франк за 28 януари 2026 година. Ако харесвате това, което правим, моля да ни подкрепите, като се абонирате за канала и натиснете лайк бутончето на видеото, за да продължим да го правим за вас. Благодаря ви, успех на всички!